Всеки ден активно търся хора, с които да разширявам екипа си, както в България, така и в чужбина, но ето трите типа хора, с които изобщо не искам да работя и не мога да им помогна дори. Първият тип, това са хората, които са мързеливи. Те винаги са свикнали да чакат на готово някой друг да им свърши работата и парите да започнат да им падат от небето, или буквално да им кажа как да отидат и да си ги наберат от някое дърво. Толкова лесно те искат да постигат резултати. Такъв тип хора не искам. Вторият тип са хората, които постоянно мрънкат. Тези хора започват и още на следващия ден те се фокусират в проблемите, започват да ми обясняват супер много причини, заради които няма да стане, заради които те няма да имат успех и имат проблем за всяко едно решение. И третият тип са хората, които изобщо не са обучаеми. Това са хората, които идват, мислят си, че знаят всичко, не приемат градивна критика, въпреки че тя идва от човек, който наистина има повече опит и резултат от тях. Почват да се сърдят, когато им кажеш как да подобрят нещо, което правят. Не им се четат книги, нямат време да влизат в обучения, не им се инвестират пари в пътуване по събития, семинари и въпреки всичко те много искат да успеят, но не са готови да положат никакви усилия. Ако не се припознаваш в нито един от тези три типа, значи нашата система за увеличение на дохода може да помогне и на теб. Това не значи, че гарантирано ще имаш резултати, защото в крайна сметка всичко зависи от теб, но каквото зависи от нас, ние ще ти го предоставим напълно безплатно. Ако искаш да научиш как можеш да започнеш да увеличаваш своите доходи, да изградиш втори доход към основната си работа в началото, работейки само в свободното си време и без това да пречи на основната дейност, която имаш в момента, и да научиш как можеш да превърнеш тази дейност в твой основен бизнес след време, запиши се за разговор с мен от линка в първия коментар или някъде в профила ми. Аз ще ти се обадя, ще проведем кратък разговор, 5-10 минути, ще видим дали изобщо мога да ти бъда полезен и ако да, ще изпратя материали, които да прегледаш. А след това ти ще прецениш дали изобщо това е за теб и дали си струва.